Образователни медиатори, психолози и научни служители ще работят с младежи между 16 и 29 години в иновативен международен младежки център в Бургас. Изграждането му на този етап все още е на ниво проектиране. Тепърво община Бургас ще кандидатства за съфинансиране по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Предвижда се Международният младежки център да бъде изграден в жилищен комплекс Меден рудник на ето този терен на площ от 1500 квадратни метра. Ако община Бургас печели финансиране по проекта, на това място ще бъде изградена двуетажна постройка, разделена на различни зони, във всяка една от които ще се провежда различно занимание. Целта на този проект е да подобри качеството на живот на младите хора, като осигури различни развлекателни, спортни, образователни и професионални занимания. Всичко, което е насочено към активиране на младите хора, защото в центъра ще имаме курсове по предприемачество, ще има STEM зони, където ще, примерно, млади майки, които са изгубили ритъма на работа или искат да се стартират собствен бизнес, ще могат да ползват офис пространство, за да започнат такъв бизнес. Затова имаме и детски център, за да може по-лесно да се случва това. Общинските съветници на Бургас приеха единодушно идеята за изграждане на такъв център. Безспорно това е една голяма крачка за нашия град, тъй като по този начин, освен че се развива най-големият комплекс в Бургас Меден рудник, се и допринася за развитието на младежта и на спорта, тъй като това е съвместен проект с община Рейкявик. Ще има доста така гостуващи спортисти, млади хора, с които ще обменяме опит, ще научим нови неща, ще подпомагаме и, разбира се, нашите деца. Така че абсолютно това е за развитието на Бургас. Общата стойност на проекта е близо 3 милиона лева, като община Бургас трябва да осигури съфинансиране в размер на малко над 1 милион лева от бюджетите за 2020 и 2021 година.